Как сте хора, надявам се да сте окей. След последното видео получих доста въпроси, както тук в коментарите, така и в Instagram и в TikTok. И това, което забелязах, е, че голяма част от въпросите са долу-горе сходни. И затова просто реших всички тези въпроси да ги събера в едно видео. Така и за вас предполагам, че е по-интересно, защото освен въпроса, който вас ви мъчи, ще получите малко повече контекст и за въпроси, които и други хора са ми написали. В това видео ще изчистя голяма част от въпросите. Успоредно с това ще си поговорим относно какво трябва да правите в началото, какво не трябва да правите в началото. Затова нека да не губим повече време и аре се натаме към компютъра да видим какво става там. Вече сме на компютъра, подготвил съм 7 въпроса. Те бяха малко повече, обаче, както казах в интрото, някои от тях се препокриваха. Съответно реших просто да ги комбинирам, да ги съчетая, за да може да стане по-збито. Начинът, по който ще действаме в това видео е: в общи линии ще откривам въпроса, ще го задавам и след това ще ви обяснявам каква е моята гледна точка и какъв би бил отговора за мене. Всеки е свободен да не приема моето мнение за чиста монета. Винаги проверяйте нещата, които ви се казват. Не говоря само за мен, говоря като цяло. Винаги подхождайте с скептицизъм към хора, които гледате в интернет. Било то в Instagram, било то в YouTube, било то в TikTok, където и да консумирате контент. Винаги една щипка скептицизъм към всяко едно нещо. Въпрос 1. Къде продаваш? Този въпрос е много относителен. Защо е относителен? Защото реално пазара не е толкова важен. Защо не е толкова важен? Дори в България може да имаш успешен магазин, дори в Филипините може да имаш успешен магазин, ако имаш достатъчно добра оферта, достатъчно добър сайт, достатъчно добър продукт, достатъчно бързо да го доставяш този продукт, достатъчно добри маржини, за да скалираш бизнеса си. В общи линии на този въпрос няма един отговор. Може да продаваш в Европа, може да продаваш в Америка, може да продаваш в топ 5 комбинирано, може да продаваш индивидуално в определени държави. Има хора, които избягват топ 5, понеже в топ 5 трафика е по-скъп, съответно те наблягат на скандинавския пазар. Това беше тренд преди 2-3 години. Хващаш една държава, в случая примерно хващаш Дания, правиш целият магазин на датски, преведен съответно на техния език, и рекламата също е превеждаш на техния език. И така получаваш много по-висок conversion rate, защото всичко е насочено към съответната държава, а Дания е една държава с доста висока покупателна способност, което позволява да скалираш магазина си въпреки малката аудитория. Когато имаш валидирана концепция в тая държава, какво следва? Следва да разшириш. Съответно може да отидеш в Швеция, може да отидеш в Финландия, може да отидеш в Норвегия или в някоя друга близка държава, която също има много голяма покупателна способност. Това, което трябва да направиш, е да направиш втори магазин или да направиш translation на текущия ти магазин, т.е. да използваш Translate App, който ти транслейтва няколко езика и на база геолокация на потребителите в сайта ти, той да се превежда спрямо това аудиторията ти откъде е. Това също е удачно да се направи като вариант, но за по-лесно и по-прозрачно и да можеш да си тракваш всичко както трябва, под всичко визирам conversion rate, метрики, е най-удачно да направиш два отделни магазина за отделните държави и по този начин да имаш два различни ад акаунта във Facebook, това трябва да ти е структурата, два различни магазина, два различни ад акаунта, и когато рекламираш в индивидуалните държави, ти да виждаш, примерно в Дания conversion rate може да ти е 2%, в Швеция хипотетично може да ти е 2,3%. И така ти да знаеш, че когато влязат 100 човека от единия сайт, това са ти 2 човека, от другия сайт са ти 2, и няколко човека. Това ти позволява, когато скалираш, ти да знаеш по-нагледно своите метрики и да знаеш коя държава всъщност ти носи по-голяма печалба. Така че в заключение, тук няма правилен отговор, може да продаваш абсолютно в целия свят, ако продуктът ти може да стигне до там и ако има пазар за твоя продукт. Направете си правилните сметки, хванете някой пазар. Най-лесно е първоначално да хванеш топ 5 държави, топ 5 англоговорящи държави или Европа, или и двете смесено, и да видиш дали продуктът ти тръгва. Съответно, ако тръгне във всички държави, то няма причина той да не тръгне в някой индивидуален пазар. И ако решиш да го направиш това нещо, понеже доста често, примерно в Америка, CPM-ите, т.е. цената на трафика е доста висока, тъй какво можеш да направиш след като тестваш продукта на Worldwide, така да кажем, или на топ 5 държави, или на топ 5 плюс Европа държави. След това, ако имаш валидация на концепцията, т.е. продуктът ти се продава, но виждаш, че cost per purchase ти е висок, защото трафикът ти е скъп, тогава можеш да направиш това, което обясних преди малко, и да хванеш някой по-тесен пазар, в случая просто да продаваш този продукт само в една определена държава. Така, въпрос 2. Колко пари ми трябва да стартирам? И това съм го съчетал и с колко пари ми трябва да тествам продукти, понеже двете са долу-горе сходни. Имаше доста млади момчета, които ми писаха: така и така, брат, малък съм, на 16 съм, на 17 съм, не знам откъде да я подхвана, би ли ми дал съвет колко пари ми трябва за да стартирам.
Това, което аз им казвам е да не разчитат на това, че с последните си пари ще успеят да направят нещо. Когато правиш дропшипинг, ти не можеш да разчиташ това, че с 500 евро и с 1000 евро, които са ти последните останали пари, ти някак си ще направиш нещата да сработят. В смисъл, не можеш да разчиташ на това нещо. Това е бизнес. Всеки бизнес е риск. Когато рискуваш, има много голям шанс да загубиш. Не е най-правилното нещо това да си инвестираш последните пари в дропшипинг. И това, което посъветвах тия млади момчета, за които ево, че сте се хванали, ево, че искате да научите нещо и ево, че сте се ориентирали в тази посока, защото реално търговията движи света, но не си дайте последните пари за дропшипинг. Сега може да си позволите да взимате рискове, защото винаги вашите родители най-вероятно ще са до вас, но като цяло, това, което ще ви посъветвам е спестете такава сума, че да можете да си заделите една част от тази сума за дропшипинг и ако, не дай си Боже, да загубите без да поженете никакъв успех, дори да направите нито една продажба, вие пак да може да си поддържате същия лайфстайл, който сте имали и допреди да започнете да се занимавате с дропшипинг. Така че това е моят съвет. Заделяйте пари и когато заделите една по-солидна сума, тогава си отделете една част от тази сума за дропшипинг. Тествайте, вижте какво ще стане, вижте как ще усетите модела и ако потръгнат нещата, тогава може да продължите да наливате пари в това нещо. Успоредно с това, много важно да кажа, че има много хора, които се хайпват в началото и казват, това е моето нещо, много ми е интересно, искам да се занимавам с това нещо. Буквално влизат, дори не си правят първия магазин, просто поръчват да търсят продукти, струва им се прекалено трудно и спират се занимават с това нещо. Затова не ви трябват много пари за да стартирате, но трябва да сте постоянни, трябва да отделяте много време на това нещо, трябва да си изградите дисциплина, трябва да си изградите процеси, които да следвате, за да може всеки ден да знаете точно какво да правите, а не да сте в някаква хаотична среда, в която днес седаш пред компютъра и искаш да свършиш много работа, но не знаеш какво точно трябва да свършиш. Малко разводних относно първия въпрос, колко пари ми трябват. Смятам, че с 2-3 хиляди евро можеш да стартираш съвсем спокойно, като имаш предостатъчен бюджет да изтестваш едни 10-15 продукта и вече да видиш кое как се случва и да усетиш целият бизнес модел, дали е за тебе, дали не е за тебе. Истината е, че имам приятели, които от първия им продукт им е връзвал и продукта им е тръгвал. Имаме други приятели, които са тествали над 15, 20, 30 продукта и не са намирали продукт, който да сработи. Относно втория въпрос, колко пари ми трябва да тествам продукти, това е супер относителен въпрос и сега ще ви кажа защо. По-евтините продукти могат да се тестват с по-малко пари, по-скъпите продукти изискват малко повече пари за тест. Тук мога да дам пример. Ако купуваш един продукт за 10, 15, 20 долара и го продаваш за 60, 70, 80, то ти съвсем спокойно с 80 до 100, 120, 30 долара на ден можеш да го изтестваш този продукт в рамките на 2-3 дни и ако нямаш поръчка за този период, можеш да го убиеш и просто да преминеш към следващия продукт. Успоредно, ако продуктът ти е по-хай тикет и примерно го купуваш за 50, 100 долара или нещо такова и го продаваш за 200, 300, 500 или за някаква по-висока цена, то бюджетът ти съответно ще трябва да е минимум 200 долара на ден, 150, 200, 250, 300, колкото повече, толкова по-добре, защото ще можеш да нахраниш Facebook с правилната дата и той да се оптимизира една идея по-бързо и да ти върне обратна връзка за оптимално време. Та, ако продуктът ти е по-скъп и вече го купуваш за примерно 70, 80, 100 долара и го продаваш за 200, 300, 400 или някаква по-висока цена, то тогава ти трябва да дадеш много повече пари на Facebook, за да изтестваш този продукт за същия период от време. Защото когато тестваш по-евтин продукт за 2-3 дни, както казах, може да изхарчиш по-малко пари, между 70, 80, 100 до 120-30 долара на ден, но когато тестваш по-скъп продукт, ти трябва да дадеш малко повече пари на Facebook, понеже този продукт, аудиторията, която би си го позволила и би си го купила, е една идея по-малка. Защото когато цената на продукти се дига, съответно аудиторията за тия продукти става по-тясна. Много повече хора ще си купят продукт за 30 долара, отколкото продукт за 500 долара. Така че, заключение, когато тестваш по-евтини продукти, можеш да тестваш с по-нисък дневен бюджет, когато тестваш по-скъпи продукти, съответно ще ти трябва повече бюджет, за да нахраниш Facebook с правилната дата. Въпрос 3. Колко бързо се случват нещата? Това въпрос е питан в контекста на колко бързо можеш да поженеш успех, колко време трябва да научиш нещата, колко време ти трябва да направиш магазин, колко време ти трябва да научиш как се търсят продукти. Това въпрос е супер неконкретен, защото може да се отнася за адски много неща и тези неща при абсолютно всеки могат да бъдат с абсолютно различни срокове. Тоест, ти ако си технически грамотен, можеш да се научиш да си правиш сайта изключително бързо, но ако нямаш аналитична мисъл, търсенето на продукти ще куца, т.е. продукт ресърчинга ще ти отнема повече време. Така че няма конкретен отговор тук. Може да ти отнеме един месец, може да ти отнеме една година,
година, може да ти отнеме 3 години. Изцяло зависи от времето, което инвестираш, темпото, което искаш да поддържаш, как адресираш проблемите, които срещаш. Ако не се справяш с намирането на продуктите, много е важно дали ти ще продължиш да търсиш продукти по същия начин или ще започнеш да анализираш какво ти куца, за да може утре, като се събудиш и решиш да правиш продукт ресърчинг, да знаеш каква грешка си допуснал вчера и днеска да се опиташ да усъвършенстваш тая грешка, за да може да си оптимизираш цялостния процес по търсене на продукти. Това важи не само за търсене на продукти, ами като цяло за абсолютно всяко нещо, което правиш, когато правиш дропшипинг. Това е много важен скил, който трябва да се усвои възможно по-рано, който скил е Problem solving едно, на второ място оптимизация на процесите. Лесно ли е да правиш дропшипинг? През 2018 година, когато аз започнах се занимавам с дропшипинг, нямаше ChatGPT, нямаше изкуствен интелект, нямаше такива тулове, които ти пишат Pro Description и всякакви такива улеснения, които сега през 2026 имаме. И тогава трябваше да пишеш описанията на продуктите ръчно. Сам трябва да си измислиш концепция за твоя продукт, трябва да си визуализираш тая концепция, трябва да анализираш много по-дълбоко какво правят конкуренцията, как маркетират те своите продукти, ти да вземеш тяхната идея, да я надградиш. Буквално в продължение на 4-5 дни съм писал продуктови описания за един продукт. Един продукт. Не 10 продукта, не 100 продукта. 4-5 дена отделени за продуктово описание на един продукт. Като видях какви неща съм разписал, си казах, маля съм ти идиота за 4-5 дена. Това ли успях само да измисля? Буквално изтрих всичко, цялата чернова и почнах от начало. Така че през 2018 година нямахме инструментите, които имаме сега. Съответно, да правиш дропшипинг беше 100 пъти по-трудно, отколкото е сега. Но тук има едно много голямо но. Цената на рекламите 2018 година спрямо цената на рекламите през 2026 година беше 6-7 кратно по-евтина. Какво значи това? Това значи, че ако 2026 да таргетираш Америка като държава в твоите Facebook реклами, ти струва, да кажем, 30, 35, 40 долара CPM, т.е. CPM е цена за 1000 импресии, 2018 година това струваше 5, 6, 7, 8, 10 долара. Да, толкова бяха евтини рекламите през 2018 година. Буквално клика ми за Америка беше 10-20 долара цента. Сега под 1 долар, 80 долара цента. Доста трудно. Нали, зависи пак цена на продукта, зависи пак тия неща, които споменах преди малко, но като цяло наистина цената се е дигнала неколкократно спрямо 2018 година. Така че отново няма един отговор на този въпрос. Има неща, които доста са се подобрили, има неща, които доста ни улесняват 2026 година. Изкуственият интелект помага безкрайно много. Буквално от днеска за утре можеш да подготвиш 20, 30, 50, 100 продукта с изкуствен интелект, но има и други неща като цената на рекламите, конкуренция, наситеност и всякакви такива неща, но трябва да съм честен, лично мнение, бих казал, че сега е доста по-лесно да правиш дропшипинг, това ми е личното впечатление и защо сега ще се обоснова. Реално през 2026 всички тези улеснения, колкото и да е висока цената на трафик за рекламите, няма значение, защото ти, ако имаш опита, който имам аз, на тебе ще е много лесно да намериш подходящ маркетингов ъгъл за всеки един продукт и съответно дори цената да скачат много драстично, ако ти се научиш как да маркетираш правилно продукта, то хората ще купуват от тебе. През 2018 беше много по-лесно да продаш абсолютно всичко, именно по проста причина, че хората нямаха толкова големи очаквания към онлайн магазините. Сега наистина летвата е много висока, 2018 беше много ниска, всички имахме долу-горе едни и същи магазини. Сега през 2026 година, за да отсееш конкуренцията и да си по-добър от тях, ти трябва да инвестираш време както в това да имаш добър продукт, така и в това сайта ти да изглежда подобаващо. Под подобаващо визирам да изглежда юзър-френдли, да е бърз, да презентираш много добре офертата на сайта си, да адресираш проблемите на хората, които потенциално ще купят твоя продукт и в общи линии трябва да си на много по-високо ниво, да поддържаш много по-висок стандарт, за да може хората да ти се доверяват. Така че за мен, въпреки по-високите цени за маркетинг, бих предпочел да правя дропшипинг през 2026 година спрямо 2018 година. И продължавам към въпрос номер 5, че въпрос номер 4 беше малко по-дълъг. Така, въпрос номер 5. Нямам пари за реклами, да започна ли органично? Непопулярното ми мнение е, че органичното е за загубеняци. Шегувам се, разбира се, обаче не бих съветвал абсолютно никой през 2026 година да започва органично. Защото 2023 и 2024 имаше бум на органик дропшипърите. Съответно тогава това вървеше адски много и беше много готино. Вместо маржовите са 25, 30, 35, 40%, те бяха 80, 85, 90%, защото реално нямаш маркетингов разход. Всичко го правиш органично.
органично. Със сметка на това обаче инвестираш адски много време, но имаше баланс и си заслужаваше. TikTok обаче го видя това нещо, видя, че голяма част от хората почват да правят профили, почват да бутат органично адски много контент и на тях приходите от реклами паднаха доста драстично. Много бизнеси видяха, че с органик акаунти в TikTok и Instagram бутат доста продажби, съответно си намалиха маркетинговите бюджети за съответните платформи. Вместо да ги насочват към тези платформи, те ги насочваха към контент креатори, които да им пъшват органик контент в социалните мрежи. Съответно TikTok и Instagram не са глупави, виждат, че губят от тази ситуация и неколкократно промениха алгоритмите, за да не са в полза на контент креаторите, ами отново да направят нещата в ръцете на хората, които си плащат за реклами. 2023 година, 2024 година това беше супер добро да правиш органичен дропшипинг, обаче след тия промени в алгоритъма на TikTok и в алгоритъма на Facebook и Instagram, органичният контент спря да се пъшва толкова сериозно и тези платформи отново започнаха да разчитат повече на платените реклами. Така че в заключение, честно казвам, не бих препоръчал да се прави органичен дропшипинг. Да, може и да сработи за кратко, дългосрочно не е добър фундамент за изграждане на голям бизнес. Въпрос 6. Трябва ли ми фирма? Тук е много важно да кажа, че аз не съм счетоводител, не съм консултант. Това, което мога да ви кажа е чисто от личен опит, какво бих направил аз. Не бих направил фирма директно от самото начало, преди да съм си направил дори онлайн магазина, по простата причина, че се обвързваш с един ежемесечен разход, 200 евро на месец да си осигуровки, 100 евро на месец да ти е счетоводител, няма значение, дори само 20 евро на месец да ти е допълнителен разход. Защо? След като ти не си готов да извършваш търговска дейност. Тоест, ти още не си направил сайта, ти още не си качил продукти на сайта, не си намерил такива, не си направил реклами, не си направил оферта на твой продукт, не си направил абсолютно нищо и вече да се хвърляш на фирма. Не виждам защо много хора го правят това нещо. Когато си направите абсолютно всичко по веригата, направите си магазина, намерите си някакви продукти, които искате да тествате, подготвите си тези продукти на сайта, подготвите си рекламите, които искате да пускате, тогава можете да си активизирате вече процеса по създаване на фирмата. И въпрос номер 7, който всъщност не е толкова много въпрос. Пробвах, но не тръгна. Това, което чувам. Брат, тествах един продукт, не тръгна. Брат, тествах два продукта, не тръгна. Брат, дарах $200 за реклами, нищо, нито една поръчка. Първо, поздравления, брат. Това е първа стъпка. 98% от хората, които ресърчват дропшипинг тематиката, никога не се хващат да правят нещо. И от тези 2%, които евентуално се захванат да го правят това нещо, 80% от тях се отказват прекалено рано, защото тестват 1, 2, 3 продукта и си казват: това не е за мен, това не работи, това е скам и куп други неща. Момчета, това работи, но ако си поставяш нереалистични очаквания от самото начало и се откажеш прекалено рано, да, няма как да проработи за такъв кратък период. Но ако си заложиш някаква дългосрочна стратегия, ако си кажеш: аз трябва да науча как да правя магазин, аз трябва да науча как да правя сайт, аз трябва да се науча как всичко това да го съчетавам правилно и да го прилагам правилно. В същото време, трябва да се науча на дисциплина, трябва да се науча да работя с скорост, трябва да си оптимизирам вътрешните процеси. Имаш много неща, имаш съвкупност от скилове, които трябва да усвоиш. Ако някой скил ти куца, ти трябва да го усъвършенстваш, за да може да продължиш да правиш нещата по най-оптималния начин. По този начин ти ще станеш успешен. Когато се научиш да оптимизираш нещата, които усвояваш с времето. Тоест, ако днес се научиш на това да пускаш реклами, ти в следващите 2 месеца трябва да оптимизираш начина, по който пускаш реклами. Трябва да се научиш как да ги пускаш по-бързо. Трябва да оптимизираш времето, което ти отнема да подготвиш креативите. Трябва да се научиш как да маркетираш правилно в ad-копито на тая реклама. Тоест, имаш много малки неща, които реално ти правят маркетинга като цяло, но ако си с нагласата, че от днеска за утре ти ще направиш адски много продажби, магазинът ти ще тръгне веднагически, ще дадеш $100 и ще изкараш 500, не, няма да стане така. Поставите си реалистични цели. Нереалистично е да очаквате първите 10, 15, дори 20 продукта вие да имате успешен продукт. Това е самата истина. Дори и аз, човек с 8 години експертиза, когато тествам продукти, не са успешни винаги. Не са успешни в 10% от време. Ако тествам 20 продукта, има голям шанс да имам 1-2 успешни. Случвало се да имам 4-5 успешни, но това е чист късмет. Реално никой дропшипър не може да ти гарантира на 100% дали този продукт ще тръгне или това няма да тръгне. Докато не направиш всичко, докато не си го подготвиш на сайт, докато не го подготвиш маркетинг, докато не му подготвиш добра оферта, докато не си подготвиш абсолютно всичко от към този продукт и не пуснеш рекламите съответно, ти няма как да знаеш дали ще тръгне. Така че посланието ми към хората
хората, които са пробвали или пробват в момента, не виждат някакъв голям успех, но въпреки това продължават да го правят. Не спирай. Рано или късно, когато се научиш да съчетаваш всичките неща и да правиш всичко правилно, това нещо ще се отблагодари и повярвай ми, трябва ти само един продукт, за да си избиеш всичките безсънни нощи, които си имал през последната година, през последните месеци или през колкото време се опитваш да се занимаваш с това нещо. Може би ми отне 2 години и половина да видя някакъв по-сериозен успех, който вече да ми запали пламъчето в очите още повече. Но през тези 2 години аз единствено съм наливал пари, дал съм пари за ментори, харчил съм адски много. Дори мога да ви споделя, че 2019 година се бях привързал към един продукт. Това е много голяма грешка, която никой не трябва да прави, но нямаше кой да ми го каже тогава това нещо. Съответно, аз се допуснах тая грешка и към този продукт аз налях $15,000 грубо. Чисто за маркетинг говоря, че съм дал толкова пари за реклами. От тях съм направил не повече от $3-4,000 оборот. Това беше една много солидна грешка, която допуснах тогава. Истината е, че си казах, този продукт много ми харесва, ще го направя печеливш, каквото и да ми струва, и реално не го направих печеливш, просто защото пазара нямаше нужда от този продукт. Това вече ми обеца на ухото. И докато не минеш през някакви такива предизвикателства, ти няма как да се ушлайфаш. Ти няма как да знаеш кое работи, кое не работи, кое трябва да правиш, кое не трябва да правиш. Така че това си е част от процеса. Това е процеса на усъвършенстването и това е процеса на оптимизацията. Когато имате проблеми и ги решавате, това ви усъвършенства скила, това ви усъвършенства знанията, това ви помага дългосрочно. Когато нямате проблеми, всичко върви гладко, тогава вие не научавате нищо ново. Когато не научавате нищо ново, не прогресирате. В общи линии мисля, това е всичко за това видео. Хора, подготвил съм много информация, много стойност. Подготвил съм ви шитове с всичко, което ще ви е нужно за това да правите дропшипинг успешно. Просто наистина е много трудно, особено когато нямаш опит, както аз нямам опит с заснемането на видеа, с организацията на тия видеа, с подготвянето на сценарии, с продукция. Всички тия глупости, нали, може да звучи смешно продукция, защото аз съм си вкъщи, аз не снимам с някаква професионална камера. Не се занимавам професионално с това. Най-вероятно и самото видео виждате, че не е най-професионалното, но въпреки това се стара да правя нещата правилно. Това нещо, когато искаш да го направиш правилно, си много по-внимателен към всеки един детайл и това, че си много по-внимателен към всеки един детайл, коства много време. От тук нататък ще качвам много повече стойност и ще ви улеснявам живота адски много, ако сте решили да занимавате с дропшипинг. Пишете ми коментари, последвайте ме в другите социални мрежи, както и тук, абонирайте се за този канал. В Instagram винаги може да ме пишете, в TikTok също може да ме пишете, но отговарям една идея по-бавно там. Очаквам обратна връзка от вас, дали това видео ви е било полезно. И още въпроси, ако има долу, също ще отговоря, може да не бъде адресирано такава видео, но в коментари ще ви дам отговор. Така че не се притесняйте да ми пишете. Има хора, които ми пишат: брат, много се притеснявам да ти пиша, защото, нали, не искам да те занимавам, Брат, ако ти не ме питаш, аз няма как да знам вие какви проблеми срещате, така че не се притесняйте да задавате въпроси. Какво да очаквате в следващите видеа? В следващото видео очаквайте да влезем малко по-практично на тема Product Researching и като цяло планирам нещо много интересно в близкото бъдеще. Мисля да направя серия от клипове. Идеята ми за тази серия е нагледно да ви покажа как аз бих направил един дропшипинг магазин. Целият процес от създаване до намиране на продукти, до добавяне на продукти и подготовка на сайта, до правене на маркетинг, съответно пускане на реклами, до първа поръчка. Смятам всичко това да го документираме в YouTube. Ако това ще ви бъде интересно, напишете ми в коментарите долу. Това е всичко още веднъж за това видео. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се да ви е било полезно това видео. Отново напомням, последвайте ме в социалните мрежи, пишете коментари, питайте въпроси, не се притеснявайте от това да питате, както тук, така и в другите социални мрежи. От тук нататък предстоят още по-добри неща. Stay tuned и мачкаме от тук нататък. Айде!